Ще ви моля да подкрепяме с аплодисменти момчетата, които участват в този кръг от планински шампионат, който на практика дава старта на планинската надпревара тази година. Първият кръг е тук във Варна по тази култова отсечка начална старт, която е решавала много години. Крайният изход в Рали Златния, след това в Рали Обеда, поне това се спомня преди 10 години. Че това е последната отсечка, която определя и крайното класиране на двете луни, тъй като е втори автомобил с двете луни, втория тест преди официалния старт. И още мъничко търпение, още един автомобил. Аз клипаш правите ли? Тестващите три, след което Не ми трябват снимки. За какво? очакваме тук пред нас да се появи първият участник. То се разбира какво ще направи. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Още така сня. Ето го. И третият, последен автомобил от теста. Още по-сериозно ще по време на самото състезание и още малко информация, уважаеми дами и господа, още веднъж само първите пътими, след които ще обявяваме останалите с номер 1 стартов. На старта естествено, че състезателя номер 4 Искрен Малинов, втори. На старта ще остане Атанас Божилов, той е със състезателя номер 100, трети номер Илия Царски, състезателя номер 1, четвърти на старта Тошко Славов, с Рено Пилов, състезателя номер 26, в петицата попадна Николай Пълнов, той е с трети състезателен номер, Бета Рейсинг, Mitsubishi Lancer. Това са първите петима, естествено за останалите ще получава информация. Всеки момент тук пред нас трябва да се появи Искрен Малинов, представител на Була Автомоторс с Mitsubishi Lancer L. Нещо се забави Mitsubishi. Ама те сега ще загряват, нали? Така, музиката стоп. Нека да се наслаждаваме на рева на двигателите на тези пътни автомобили. Е, това ли чакахте, за да ме аплодират? Толкова приказки накрая само за това изречение. Имаме финал на едната нула, така че всеки момент очакваме старт и появяване на първия участник тук.